Здравейте, YouTube! Аз съм Матей, Каптен Бат Кит и Букзор, и днес ще ви покажа една много яка игра и не знам, едно ма кефи. Игра е от близо 6 години или 7. И така, значи ID-то, това е логина, вашия акаунт. Това е моя. Така, това е моят герой. Сега ще ви покажа, като влезете, как да си направите герой. Значи, давате на раса. Ето, това са хюманите, т.е. хората. Аз съм такъв хюман. Значи, от тази страна, това са мъжки и женски хюман. Те са файтери. А от тази страна са магиосници, мистик. Така. От тази страна са файтерите, т.е. това са бели елфи. От тази страна са мейджовете, мистик. Какво става, бе? Извинете за това. Значи, тук това са дарк елфи, тъмни елфи, както се превежда на български. От тази страна са файтерите, тук са мистик, магиосниците. Ето ги йорките, които много ще ви харесат, особено това. И така, значи, от тази страна са файтерите, от тази мейджовете, мистика. И джуджетата, т.е. дwarfите, са само файтери. Ето, може да видите. Ето тук, като дам на класа, си пише файтер, мистик, както видяхте. И сега, примерно да направим един файтер. Ето го. Сега, избираме му каква му е косата. Такава. Аз тази харесвам най-много, не знам за вас. Коя ще ви хареса? Тази. Прилича на някакъв гей. Тази също прилича на гей, но не, всъщност емо. Както да е. Тази е същата, само че тук бретона е с кичур. Та, първата. Но да кажем, че е там е яка. Така, hair color. Може да избираш цветовете на косата. Тук може да си въртиш героя, да видиш как изглежда. Тук може да върши напред-назад. Ето, бяло. Това цвят на кефи. Черно. Такова. Черно-розово някакво. Черно-бяло. Това също е много яко. Но аз в принцип си избираме този сивия цвят. Така, сега фейсовете. Това е втория фейс. С сини очи, ненамръщен. А тук ненамръщен с брадането. Готина така. Но аз по принцип избирам този фейс или не, всъщност трите си ги избирам, но ето го и другия. Присаде. Знам, нещо си бъгва. Ето този с сини очи и този с намръщане лице. И така, примерно сега да си изберем така
нашата академия. Да го кръстим... Как да го кръстим? Коло. Примерно. Айде. Ето. Коло Darkfighter. Малко смешно. И така. Стартирахме. Така. Пускал е в Жиран Касъл Таун. Това е главният град. Така, първо сега да обясня. Има много сървъри на Lineage. Тази игра се казва Lineage. Има много сървъри. Това е един PvP сървър. На PvP сървърите се взимат много лесно айтемите и всички неща. Там ако ви трябва. Това още взето. Има си сървъри на малко рейд. Рейд означава... Това, да ви го обясня. Значи, нали знаете, като дигате левел. Рейд е колко бързо да дигате левел. Примерно това на 1000. На 1000 рейд. И като удариш някакво животно там, моб, и дигаш по 5-6 левел някакво такова. Примерно на 30 рейта сървър, няма да дигнете левел, ами просто от някакви проценти, ето тук вижте. Като станат на 100%, това е като стане на 100%, тогава дигате левел. И да, тук те пуска 80 левел, т.е. макса. И тук имате всичко. Combat Points, т.е. CP, HP, това ти е кръвта, и МП, това ти е маната. Без мана не можете да пускате скилове и такива неща. Сега тук арморите. Ето, No Grade, D Grade, C Grade, B Grade и A Grade. S Grade за тази версия на Lineage е най-хубаво. Ето. S тук си пише. Ето. Dragonic Letter Armor S. Това значи S Grade. Ще трябва две такива за една час, за трябва 5000 голд. Такива коини. Обаче, ето тук, къде е тап, ви излиза, това са ви парите. Ето. Това да е инвентар. Ако сте играли Minecraft, знаете кой е инвентар. Нещата, къде си ги държите там. И да. Пускава с 1 милиард. И трябва да се вземете агрейд. Ето да попълня. Сега, аз мисля да съм... пълно. Супер. Това е готино. И така, примерно мисля да съм на геост. Взимам Dark Crystal робота. Вижте как изглежда. С него. Ето вижте, това джуджи е с Dark Crystal робота. Само че той изглежда по различен начин, защото е джуджи. Хумана па изглежда много яко. Ето виж елфа. Вижте елфа, как изглежда. С Dark Crystal робота. Този. Вижте му мене. Вижте го и Хюмана. На Хюмана си му кефи най-много, но са там. И така, сега да отиваме за класа. Така. Аз съм направил файтър, пък искам да съм мейдж. Колкото пък. Значи, сега ще съм танк. Ако сте играли League of Legends или такива неща, знаете какво е танк. Според мен. Така, Shilling Knight. Shilling Knight. И
И сега ще отида да субкласна на меч. Спелхава. Субкласата значи, примерно, ако си този герой, Dark Elf, може да субкласнеш примерно на хюманска класа, която е стрелец, но няма да изглеждаш като хюмана, като Dark Elf. И да, за да не. Много е готино. Сега ето успехвам. Ето 40 лева съм, дами и господа, както виждате. Сега удрям това нещо и вижте 79. Ето това е това последно. Ето 80. Макс левел. Така, сторим скрин. Така, да ви обясня само нещо за класите. В Lineage има 3 класи, всеки герой. Да. В Lineage има всеки герой по 3 класи. Така. На 20 левел ти е първата класа. На 40 левел ти е втората класа. И на 76 левел ти е третата класа. На 20 левел може да носиш D grade. На 40 левел може да носиш C grade. От 40 левел може да носиш... от 52 левел може да носиш B grade. От 61 може да носиш A grade. И от 76 левел може да носиш 6 grade. Така. Да взема един A grade weapon. Този Sword of Miracles, както го наричаме Сом. Ето го как изглежда. Сом. Така, да си вземем слушалки, защото без тях не можем. Да ви обясня защо не можем. Значи, по-бързо ще каствате магиите, по-бързо ще ги правите. И повече демидж съответно. Така. И... убийци да вземем. Тези убийци ви дават резисти срещу, примерно ако са биете срещу някакъв магиосник. И той ви прави демидж. Ако си с тези убийци ще прави по-малко. Примерно правите 3000, ако си с тези убийци ще ти прави 1000. Сега, да обясна, тук има енчанти кът в Майнкрафт. Ето, от D grade, C grade, B grade, A grade и S grade. Ето виждате. Enchant Scroll Weapon Greatest. Enchant Scroll Armor Greatest. Може да се енчантвате Weapon и Armor и всичко. Сега пошенки. Пошенки за минайна. Ето сега 1000 взема. Не, 3000 се назва. 3 пъти по 10. И за хел пошенки. Сега слагате ги тук, където ви е удобно. И тук се играе като в Майнкрафт с 1, 2, 3 и така нататък. Тук си ги имате тези барове, за да вижте колко скилове имам сега. Чакайте, ето това са ми всички скилове. Но не е задължително да използвате всичките, само главните. Сега ще ви покажа за спелхава. Значи, така, този скил е задължителен. С него правите малко демидж. Това е добро. Фиера, каргите тичат. Вампири, кола. Дърпате кръв. Това е хила. Което се хилвате съответно. Очевидно е. Това е сарендъра. Сарендър point.
Имате и слип, може да приспивате някой. Така, сега да сложим дави. Сега да обясня за какво са дайвите. Дайвите са, примерно, дават ви с... Ето тук се пише с with плюс 4, минус 4. With значи casting speed, т.е. колко бързо си пускате магиите. И мен значи минус magic defense. Magic defense, както ви обясних, ето това ви дава Magic Defense, ако MD пише. Magic Defense, ако се биете с примерно някакво известно. Ето като дадете Alt-та или само тъкът натиснете, си пише колко MD имаш, колко M атака, Magic Attack, колко Damage прави, т.е. PDF, колко, примерно ако се биете срещу някакви файтери, това ви е защитата срещу тях. Защитата на събити срещу някакви магиосници ви е мъдев. Кастинг спида, ето ви го. Тук примерно като убиете някой е PvP. Ако ви удари и той и вие го убиете накрая е PvP. Ако не ви удари нито един път, името ви става червено. И се счита за ПК, с едно да убиете някой без причина, както се казва. Като убиете някой е така на ПК без причина, без нужда да го направя, което много често правя аз, имате карма. Ето. От тази карма някой, примерно, ако убиеш някой, после някой те свари тебе и те убие. Ако имаш прекалено много ПК-та, просто някой айтъм ще ти падне на земята и той ще го вземе. Така можете и вие да правите, ама трябва да сте късметли да сварите някой. Така, много се заприказва по времето вървим. Така, значи извиваме 20 дая за casting speed и един дай за magic attack. Сега ще видите. Значи. Виждате ли ми casting speed 508 на господа? 620. 649. Повече няма. И ето сега моя тактика. 1100. Вижте сега като си пусна кемпала. 1413. Не е зле, пък сме само с апгрейд. И вижте. Ето това е енчантното нещо. Енчантнат слот. Така. Напица бъф. Това са бъфове. Като мейджо. Има танкия бъф, дагер бъф, арчер. Арчер е стрелец, дагер е такъв нещо като... Абе направо ще ви го кажа. Дагер е някакъв, дето носи малко кама и се би изпърна. Танка е танк за да държи на бой, както видяхте с щитни мечи, е този танк. Бар дет се пише. Heavy бар. Това танк. Ето го и Арчер, той е орк, субкласно е, както и аз направим. Бил е орк и е субкласно на Арчер, примерно Human Archer, Dark Elf Archer. И да, вижте сега. Гледате ми кастинг спида и всичко, нали? Вижте сега, давам H+. 1421, 3300, 4260. Виждате ли? Сега да си напомня. Да ви покажа там нещо и да приключвам. Сега, тук това са градовете. Аден, просто ти
Нюби зоненства, пак са градовете, но за нубове. Тук също Drop Arena, тук където си фармите за ония Gold Knight, кой не го видяхте. Арея PvP, дето правите PvP да се биете там. Значи сега, примерно, отивам на Б. И гледайте. Гледай ги, не се бият. Сега ще ме прибият. Не ме бият. Да не говоря. Ето, виждате ли, като убих един, 500 Gold Knight ми даде. И пари, ето, Адена. И така, си бийте за S-Grade, докато ви дойде. Тоест, трябва да съберете една част от S-Grade ви е 5000. Ето, убихме два моба, събрахме 1508. Виждате ли колко е лесно направим? Това е PvP сервер, затова е толкова лесно, че да знаете какви сървъри има. Дето с години не може да си направите, там се крафтва, а тук се купува в магазин. Така, вижте сега. С това си дърпам кръв. Вампирикол, както ви казвам. С петицата също си дърпам. Искате ли сега то го прибием? Гледайте сега. Случайно той да не ме прибие. Може би той ще ме прибие, да. Пусна си бариерата и с тази бариера е безсмъртен. Ето, убива. Безсмъртен за 10 секунди. И така, мисля, че ви показах. Какво. Не, т.е. Да, мисля, че ви показах какво ви е нужда, за да стартнете. И ако искате да свалите играта, да играете в този сервер, ще сложа линк в описанието, може да кача клип как се инсталира. И това е, надявам се да ви е харесало. Ако съм ви харесал или съм ви бил полезен с нещо, моля абонирайте се за мен и лайквайте. Чао!